Община Казанлък ще посрещне учебната година с реновирани, красиви училища, като сгради и инфраструктура. Няма училище в града, където да не са направени реконструкции. Това каза кметът Галина Стоянова по време на инспекция на ремонтните дейности в профилираната хуманитарна гимназия Свети Свети Кирил и Методий. С удовлетворение мога да кажа, че община Казанлък ще посрещне учебната година с много добре реновирани, красиви училища, като сгради, като инфраструктура, защото вече няма училище, в което в града да не сме се намесили с реконструкции, включително хуманитарната гимназия, в която сме, където започнахме с вътрешни ремонти, ремонт на физкултурния салон, който е общ за училище Мати България и за тук. Останалите всички училища в града и по-големите населени места са цялостно реконструирани. Това обаче не е достатъчно да започне учебната година спокойно. Аз съм убедена, че директорите на нашите училища, които са много отговорни хора, са намерили своите учители, подновили се състава, зная, че има доста млади хора, които ще започнат да работят в нашите училища още от началото на учебната година, както и такива с много опит, с много знания, които ще направят и плавния преход към децата и учениците. Училищата, детските градини са пълни и считам, че през тази учебна година ще осигурим място за всяко дете от детската ясла, през детската градина и училището, така както родителите желаят да получат най-доброто като образователна среда и като възпитание и образование. Почти на финала са ремонтните дейности в хуманитарна гимназия Свети Свети Кирил и Методий. Това каза директорът на училището Румена Петрова и поясни, че новата учебна година учебното заведение ще започне с обновен педагогически състав. Ремонтните ни дейности са почти на финала. Все пак имаме още една седмица, за да довършим. Освояваме 120 000 лева за ремонт на физкултурния салон, който се ползва от две училища, хуманитарна гимназия Мати България, и за вътрешни ремонтни дейности, санитарните помещения, които бяха един сериозен проблем. Сега вече бихме могли да кажем, че той е решен. Подготвяме се усилено и за предстоящия голям ремонт. Надявам се, така както спечелихме по програма финансиране за изготвянето на проекта, тъй като вие знаете, всички знаят в Казанлък, сградата ни е със статут на паметник на културата, макар и с местно значение, но това съвсем не я прави, не неглижира нашата отговорност, нашата грижа към нея. Освен това, че имаме финансиране за проекта, проект, който започна вече, ние сме в тесен контакт с проектантите, да се надяваме, че по същите програми ще успеем до година да говорим и за реализиране на един голям цялостен ремонт на сградата, която ни е скъпа на всички нас. Във връзка с новата учебна година, с радост споделям с вас, че педагогическият екип е попълнен с нови, млади специалисти. Аз се радвам, че те ще имат възможност да стартират професионалната си кариера именно при нас, защото говорим за преподаватели по български език и литература, по география и икономика, по история и цивилизации, т.е. науките, в които ние сме силни.
Освен ремонтите в хуманитарната гимназия, със средства от инвестиционната програма на община Казанлък за 2019 година, се извършва основен ремонт на детска градина Славейче, покрив, фасада, дограма и изолация. Извършва се облагородяване на детските площадки на територията на дневна детска ясла Пролет и детска градина Юрий Гагарин, подменена е отоплителната инсталация в детски комплекс Свети Иван Рилски, основно е ремонтирана и оградата на природо-математическа гимназия Никола Обрешков.